Продължаваме от студиото на Делници. При мен е доктор Пламен Пасков. Добър ден, доктор Пасков. Добър ден на вас и на зрителите на Евроком. Не случайно започнах с доктор Пламен Пасков. Така? Ние ви така използваме като политически анализатор и коментатор. Смея да кажа един от най-добрите в държавата в този момент. Благодаря ви. Но нека не забравяме, че вие сте специалист по ветеринарна медицина. Напоследък много говорим за нодуларния дерматит. Така. Искам да използвам вашето присъствие в нашето студио, за да осветлим всички проблеми, които той породи в българското животновъдство. Това наистина е гореща тема и ще го разкажа по начин, който дори всеки не специалист, който е виждал крава само на снимка, да разбере изключителната сериозност на това, което се прави в момента с остатъците от българското животновъдство. Нодуларния дерматит е едно заболяване, което се причинява от вируси, разпространява се от комари и от кърлежи и не убива животните, не е общо за хора и за животни, не представлява опасност за хората. Да, заразно е, но от него животните не умират, едно, и не нарушават продуктивността си. Две. Това е все едно, вие да получите херпес на устата или да се разболеете от грип и ние да започнем да избиваме цялото ви семейство или всички жители на вашия вход или на вашия блок. Какво прави в момента? Аз не знам, трудно ми е да го нарека ветеринарната служба на България, но действително така протича процеса. Дори в околността на 3-4 села около Димитроград са избити до тук над 600 крави и края му не се вижда. Като безумието на това действие е в това, че както ви казах, то се разпространява от комари и от кърлежи, избивайки кравите. Ние не решаваме проблема с преноса. Комарите и кърлежите не се избиват с пръскане, защото се пръска по определени огнища, а не навсякъде. Тоест никой не може да забрани на комара всяка година. Чакайте, това ми прилича на някаква конспирация. Сега ще ви кажа защо. Наистина напипахте топлото. Когато убиваш една крава, говедовъдството е тежката артилерия на всяко едно животновъдство, на всяка една страна, това е стратегията. Тоест един племенен бик, ниско качество е десетки хиляди долари, а истински племенен бик от високо качество с високи продуктивни качества е десетки милиони долари, защото той чрез семенния си материал дава цяло направление на продуктивността в даденото животновъдство. За да получим от една крава днес, друга крава, която да дава мляко, са нужни 3 години и половина. Тоест, ако ние унищожим днес една крава, този стопанин просто прекратява този вид дейност, продава си къща за 1000-2000 лева, продава си двора за още 1000-2000 лева и напуска селото, което означава, че идва след него от 1 юни турския бей, купува по 5-10 къщи, колкото му харесат по 5-10 хиляди долара и без да прави нищо там, той вече знае, че това е негова земя или на държавата Турция, защото Турция отпуска целеви кредити за това нещо. Унищожаването на тези крави е нещо страшно, защото, пак ви казвам, кравите, говедовъдството са тежката артилерия на всяко едно животновъдство и това са стратегически ресурс. България беше една от страните, която имаше изключително високо развито селекционно говедовъдство. Бяхме силни по абсолютно всички направления. Българската ветеринарна организирана служба 56-та година на легендарния Павлов беше направила така, че бяха ликвидирани огромната част от заразните заболявания и когато аз бях студент по ветеринарна медицина, ние ги учихме по стъкленици с формулин или по фотографии, защото от десетилетия тези заболявания бяха ликвидирани. Откак настъпи демонократизацията от 26 години, Евросъюза нахлува в България с едни не много здравомислещи директиви, а не предложения. Например, да се прекратят маса от вакцинациите, които се изпълняваха по животните и които фактически гарантираха тази липса на заболяване. Какво се прави, когато една крава наистина е болна от нодулан дерматит, на обикновен човешки език го разказвам. Първо, огромната част от тези животни, които аз ги видях и които ги има на фотографиите и които колегите са ги виждали, нямат нито един признак, нито един на нодуларен дерматит. Да, но се просто кръв, да, убиват се. Кръвните им проби са показали завишен титър, което означава, че имунната им система е реагирала на нещо, но това не означава, че кравата е болна или че е заразно. Не, има нещо друго, извинявайте, че ви прекъсвам. Този вид снимки, тези хора облечени в тези предпазни облекла, всяват страх. Това не е направено случайно. Това е направено с цел наистина
възприемани от обществото като на нещо, като на холивудски филми. Има маса такива филми. Вирус, зараза, там интересни. Дъстин Хофман играе там, красиви сюжетни линии се развиват. Но простичко да ви кажа какво се прави тогава, когато искаме да решим проблема, а не да унищожим кравите. Защото аз настоявам, че в случай целта е унищожаване на говедовътството, за да може тези места да се обезлюдят и хората да се продадат, да се махнат от тези места и да прекратят този тип дейност, за да могат тези имоти да се изкупят лесно. Когато една крава е дори болна от нодуларен дерматит, е достатъчно тя да бъде карантинирана. Един пояс от 5-10 км около това огнище се серумира. Серумира означава, че има такива хиперимунни серуми, които България произвеждаше и които имат лечебно профилактиращ ефект за относително кратък, но достатъчен период от време. И още един пояс от 10-15 км около това огнище се вакцинират животните, за да не се допусне разпространяването на заразата по естествен път, защото, още веднъж за трети път напомням, това се разпространява чрез кръвосмучещи комари и кърлежи, които спокойно и свободно шетат навсякъде, които никой не им е забранил да живеят цяло лято. Добре, ето ги. Да. Това са точно от нашия край, тези крави. Това е буквално село Воден или Черногорово, не мога да спомня къде. Това са мои колеги, познавам ги тези хора. Това са... Виждате, че тези крави са в прекрасно състояние, няма никакви изтечения, рани, язви, чудеса и просто току-що са убити. Добре, месото на тези животни поне може ли да се консумира? Теоретично е под въпрос след термична обработка, но в случая директивата е тези животни да бъдат закопани. Вие представяте ли си да бъдат изгорени или закопани 600 крави само от трупните газове? Какво чудо, какво прокълнато място ще се получи? Това е задача, която е неизпълнима, защото те организационно не са готови. Ето, обича са тези крави. Но близкия преди екарисаж в Стара Загора, доколкото знам, са се отказали да ги оползотворят поне като месотрупно брашно в екарисажа, защото нямало, било много скъпо да ги извозят и съответно било много по-евтино да ги заровят. Ами трагедията на тези хора? Това наистина е трагедия. Вие сте абсолютно прав, защото една от жените, на която убиха 30 крави, точно по този начин, в момента ходи в черно. Това не са приказки, това е вярно. И купи по един карамфил за всяка една от кравите си. Тук става дума наистина и за лична драма. Това не е само бизнес, това не е само занятие, това не е само... Ама те са като членове на семейството, те са да... За някои хора, да. Не всеки е така чувствителен, не всеки е така емоционален. Някои гледат на тях просто като източник на доходи, но действително голяма част от малките стопани, които гледат една-две крави, за тях това е трагедия, това е повод да зарежат този тип дейност, защото на тях им ги компенсират по около 2000 лева на крава. 2000 лева не могат да бъдат достатъчни, за да можеш да получиш крава, защото няма първо къде да я купиш. Такава направена крава, която ви казвам, че става за 3 години и половина. И второ, тези компенсации по 2000 лева, откъде според вас ги взимат? Печатат парите на принтери, късат ги от дърветата или ги взимат пак от този бюджет на същите тези данъкоплатци, които сме ние с вас? Ще продължим още този разговор, само да чуем един въпрос. Добър ден! Добър ден! Ало? Ало, имам един въпрос. Чуваме ли се? Да. Чувате ли ме? Чувате ли ме? Да, говорете. Имам един въпрос към господин Пасков относно конференцията в Софийския университет, която беше, нали, за Европейския съюз. Първо, но може ли да ви отговорим след рекламния блок или като приключим темата за кравите, за дерматита? Рекламите сега ли ще бъдат? И 15. Ами, добре, само не знам дали ще успея да се свържа отново. Хайде, опитайте, защото просто ще се разводнят темите. А това е особено важно, тъй като то касае и националната ни сигурност. Буквално е смисъл на думата. Да. Буквално е смисъл на думата. Аз мисля, че ние трябва по-често в нашите предавания, и аз много ви благодаря, доктор Пасков, за това, да говорим за тези неща, защото аз за първи път чувам това, което вие ми казвате. Това води до обезлюдяване. Буквално е смисъл на думата. Хората си зарязват имотите и къщите, защото няма как да чакат 3 години и половина да направят нова крава, от която да живеят. Няма от какво да живеят тези 3 години и половина. Технологичният срок е много прост. Взимаме една крава, която е крава. Тази крава трябва да се разгони. Тоест имаме няколко месеца да изчакаме.
Тази крава трябва да се заплоди. Заплодяемостта е някъде около 70 и няколко процента. Тази крава трябва да роди женско теле, което е в 50% от случаите, за да получим това мляко. При раждането на това женско теле, тази крава съответно известно време го кърми това теленце. След това това теле трябва да го изчакаме да достигне полова зрялост, да достигне функционална зрялост за истинско заплождане. И след заплождането на това пораснало теленце, т.е. юница, получавайки следващото теле и изчаквайки отново времето, което то трябва да бозае, ние най-накрая имаме възможността да получим мляко от новата крава, т.е. както ви казах, от 3 и нещо години до 3,5 години. Не знам дали ще се съгласите с мене, но на мен така лично ми направи впечатление, че голям процент от тези случаи са точно в този регион. Това е така, защото нахлуването започна от към Гърция, всъщност започна и от към Турция. Предишната граница, която беше физическа граница с ограда, с защита, спираше дори и дивите животни, които се опитваха да преминат граница от към Турция и от към Гърция. Съответно, това защитаваше всичките наши племени стада, защитаваше пасищата и България по мероприятията, по профилактика, по вакцинация, по обезопасяване на всякакви опасни заразни заболявания, както за животните, така и за хората. Те се наричат антропозоонози, които са общи за хората и за животните. Бяхме постигнали, както ви казах, до ниво ветеринарните студенти да учат нещата по картинки и препарати на над 10 години. Тоест, тези болести не съществуваха изобщо на територията на България. Откак България влезна в Евросъюза, откак започна тази демонократизация, всичките страшни, заразни, забравени буквално заболявания по животните се върнаха в промишлени количества и в момента тече изтребление, а не решение на проблема. Защото ви казах, решението на проблема е различно от това, което правят. Избиването на животните не води до решение на проблема с нодуларния дерматит. Избиването на животните води до обезлюдяване на селата и до отказване от този вид дейност и от внос на мляко и на говеждо месо. Възможно ли е някой да има интерес да се случи? Разбира се, че има интерес. И интерес е много простичък. От 1 юни турските белове с пачките долари започват да влизат в България и да преминават през България нагоре. Това означава, че един турски бей, като дойде с... Примерно той има фабрика в Истанбул, където неговите работнички работят за по 4-500 евро. Той ще даде същата заплата, само че в лева, 4-500 лева в България. Найема на фабриката му в Истанбул е някъде 25-30-40-50 хиляди евро, защото там фабриките и наймите са скъпи. С един месечен найем той ще корумпира местен кмет в Свиленград, в Хармали, в Димитровград, дори и в Пазарджик и ще купи сграден фонд, където да направи тази фабрика. И какво мислите ще се получи? Ще се получи логичното. Започвайки да плаща на тези работници половината от това на турските работници, този кмет на следващите избори ще назначава, а няма да се избира кмет. Защото той, когато направи едно предприятие за 2000, 3000, 4000, 5000 човека и когато в градове, които са буквално на 20% от бившия си демографски потенциал. Моя роден Димитровград беше 56 хиляди. В момента, въпреки че по статистика се води за 30 хиляди, истината е, че живеят максимум 12-15 хиляди човека. Тоест, един такъв работодател, чуждестранен инвеститор, с кавичките, разбира се, идвайки и давайки работа буквално на 2-3-4-5 хиляди човека, означава, че следващия кмет ще бъде назначен от него. Назначен от него означава одобрен от Турция. Одобрен от Турция означава ДОСТ. И ще се получи, че в градове, където има няколко десетки турци на няколко десетки хиляди население, всичкото ще бъде в интерес на турската държава и в интерес на партия ДОСТ. Такива феномени, благодарение на колониалната пропорционална система за гласуване, както се спомните за Благоевград, за Кюстендил, с тези парашутисти от гласовете от Турция, където назначаваха хора от ДПС при липса на представители на това население в тези градове, сега няма да се увеличат, а ще се умножат. Тоест, става дума за броени години. Когато тези хора, без да дойдат с армия, без да харчат пари, да стрелят с артилерия, да... Те направо си влизат. Влизат съвсем официално, по този механизъм, тези села са обезлюдени, тази земя вече е полубезплатна. Тези хора, напускайки този предмет на дейност, с който са се занимали, което е тежка работа, говедовътството не е за слаби хора. То е буквално за физически здрави хора, които разбират какво правят и имат силите да го направят, защото това животно, всяка една манипулация с него изисква човек да бъде физически здрав. Когато тези хора се откажат от този тип дейност, те отиват в града, където фактически стават абонати за социални помощи или се опитват да оцеляват по някакъв друг начин, или направо напускат България.
Тоест това, което става в момента с говедовъдството в България, е скрита, но абсолютно ефективна форма на геноцид и на обезлюдяване на хората. На унищожаване на последните остатъци от традиционен отрасъл, където ние сме били едни от шампионите в света. Това не са силни думи, това са лесно доказуеми думи. Да, това правят в момента. Ами сега са кравите. Какво е наред според вас? Аз ви казах, те стрелят в тежката артилерия. Значи, ако един човек има 10-15 овце и му заколят или унищожат една-две, това не го отказва от овцевъдството. Ако има една свиня и му унищожат, това не го отказва от свиневъдството. Или ако гледа там свиня, майка там са, има 5-6 животни и проче. Ако му заколят едно или пет пилета, това не го отказва от птицевъдството. Но когато има една или две крави, което ви казах, цикъла на биологичния цикъл на възпроизводство на това животно е 3-3,5 години, той не може да чака 3-3,5 години. Кой ще го храни? Тие 2000 лева не стига да се купи една юница, камо ли да получи продукция за нея. Имам предвид нормално животно. А няма и откъде. Когато унищожат кравите, откъде те ще ги купят? Значи човек е имал 30 крави, компенсират му ги по 2000 лева. Отива, купува си джип, взима си чуковите и се маха от България. Защо трябва да се мъчи отново да прави стадо, което е правил 12-15 години? Което аз знам цената на входния билет, за да стигне до стадо от 30 животни. Тези хора, които вземат тези решения, не ги ли знаят? Прекрасно ги знаят. Те изпълняват чужда воля. Това е политическо решение. Кога, бе, господин Това Баско? Не е ветеринарно решение. Това е политическо решение. Ако става дума за ветеринарно решение, казах ви, нещата са прости. А, карантина, Б, хиперимунен пояс и С, вакцинален пояс. Загиват няколко максимум животни, то даже няма необходимост от загиване и трябва да имаме доказани клинични признаци. Тези фотографии, които човек може да намери в интернет, навсякъде, където ликвидират крави за нодуларен дерматит, нямат един симптом. Те имат само така наречения повишен титър на антителата, което означава, че имунната им система е реагирала на някакъв досег, без това да означава, че животното е болно, без това да означава, че животното е заразоносител, без това да засяга нито продуктивните му качества, нито здравето. Знаете ли кога се усъмних? Когато започнаха масови публикации за това нещо. Опитват се да направят нещо като истерия, а истината е, че това е буря в чаша вода, но която има катастрофални резултати за животновъдството, остатъчното животновъдство в България. Лично аз видях хора, които плачат, които са толкова разстроени, че едва ли някой път ще се нормализира. Една от жените в квартал Марино е в черно, буквално. 30 крави убих. 30 крави? 30 крави убиха, жената е в черно и купи по един карамфил за всяка една крава. Това е отношението на жената. Това е лична трагедия, истинска. Това не е само бизнес драма. Истинска трагедия. Това, което казаха гостите преди малко, че не можем да захраним Катар дори с агнета, мога да ви кажа, че само в Родопите имаше над 12 милиона агнета, които годишно се изнасяха за арабските страни. 12 милиона. В момента едва ли има и 100 хиляди. Говорите за господин Парамов и Жан Янчев. Доста добре го. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Поклон е пред вашия гост, това е път в качеството му на доктор по ветеринарна медицина. Не мога да разбера защо при това заболяване трябва да се избиват животните, след като могат да бъдат лекувани и след като тая болест не е опасна за хората. Втори момент. Значи, знаете ли, аз не бих могла да отглеждам животни, вярно, че съм градски човек. Котарак и ротвайлер ме починаха и още тъгувам като тях за, дето се казва, за близки хора, все едно член на семейството, но не мога да разбера как така отиват само поради някакви индикации, дадени от кръвта, да избиват здрави животни и тая жена правилно е взела карамфили и се облякла в черно, защото тя е загубила почти цяло семейство. Mm-hmm. И другия въпрос, който искам да задам на господин Пасков, който редовно му задавам, той цитира двойката преди него. Кога ще го видим и негова двойка? Благодаря, господин Пасков. Отговора на втория въпрос след рекламите, но преди тях да отговорите на зрителката. Накратко, вирусни заболявания по принцип не се лекуват, имам предвид по специфичен начин. И правилният начин наистина е карантина, серумиране, т.е. качване на имунния статут против това заболяване на съседните села и на съседните животни и вакциниране на следващия пояс от съседните. Лекуват се с антибиотици и други известни средства, сулфаниламиди и прочее. Бактериално заболяване, в случая това е вирус на заболяване, но още веднъж казвам, не е опасно за хората, не е опасно, не е смъртоносно за животните, поне на днешен ден, защото преди години е било смъртоносно, сега не е, и не е опасно за продуктивността на животните. То е просто заразно заболяване, нищо повече. Благодаря ви. Коментара оставяме на нашите зрители. Ние с вас сега ще изгледаме рекламите и след това продължаваме.
Продължаваме от студиото с доктор Пламен Пасков, но този път, господин Пасков, вече ще говорим за политика и за тази конференция, научна конференция в Софийския университет. Ще се разпадне ли Европейския съюз? Вие днес бяхте там. Какви са вашите впечатления? Значи, тази конференция някак си плавно преформатира въпроса ще се разпадне ли Евросъюза в да, твърдо ще се разпадне, дайте да обсъдим точно кога, точно как и по какъв сценарий, какви са нашите възможности, имаме ли изобщо възможности тук. Тоест, отговора на хамлетовския въпрос to be or not to be, да бъдеш или да не бъдеш, вече беше формулиран от большинството участници. Имаше естествено, за съжаление, или трябва да го приемем философски обичайното словоблудие, но най-добрият доклад, който беше изпратен с блестящи овации, напълно заслужено, беше на професор Михаил Мирчев, който, слава Богу, телевизия Евроком, това не е комплимент, това е уведомление за зрителите, направи не само потоково видео, но доколкото знам, има пълен подробен запис на всичките доклади, които ще бъдат нарязани, грубо казано, на филийки и ще бъдат излъчваха в нашия сайт. Ще бъдат достъпни на сайта, за да може и всеки зрител да прецени. На живото то заминава. Мисълта ми е, че всеки един доклад ще бъде вече достъпен и в бъдеще, за да могат зрителите да видят какво е мнението на академичната общност и не само на либералния спектър, но и на здравомислещия спектър, така че... Да, сега въпрос към вас. Добър ден! Добър ден! Слушам ви. Искам да попитам доктор Пламен Пасков, знае ли защо не се решава проблема с бездомните кучета и защо не се изпълнява програмата Кастрира и върни, къде отиват парите? Тук ние преминахме пак на друга тема, господин Пасков. Нямам нищо против, ще го кажа накратко. Значи, когато искаш да решиш един проблем, има технология да го решиш, в това число и точно този проблем, за който пита дамата. Когато искаш да направиш от една добра идея, порочен проект за смукане на пари и за злоупотреби, естествено го правиш и по този начин. Накратко казвам за уличните кучета и за уличните котки. Това действително е проблем на урбанистичния ни начин на живот, т.е. това е цивилизационен проблем. Ако ние по някакъв магичен, жесток или хуманен начин ликвидираме абсолютно всички улични кучета и котки, това не е решение на проблема, защото те съществуват благодарение на съществуването на хранителна база от отпадъците от хранителен произход, благодарение на който те съществуват. Тоест, ликвидирайки кучетата и котките, ние ще получим мишките и плъховите, индустриално количество преразмножени, т.е. ще видим отново чумата от средновековието и холерата и всички останали болести, приносители на които ще бъдат дребните гризачи. Ако става дума за добрия, нормалния и работещия модел на решаване на проблема с уличните кучета, той е отдавна известен. Няма да кажа нищо ново за специалистите, но вероятно за зрителите това ще бъде интересна новина. Прави се последния начин. Животните се ловят в ден Хикс. Държат се на гладна и водна диета, т.е. пият само вода, не се хранят и на следващия ден се стерилизират, маркират с ушна марка, вакцинират против опасните за хората и животните болести. Лептоспироза и бяс, това са най-евтините между другото вакцини. Не е кой знае колко скъпо. И се обезпаразитяват еднократно. На следващия ден, т.е. 2 или 3 дена по-късно, това вече животно се пуска обратно, като идеята е животното вече няма да се размножава. Б, животното вече е безопасно от към заразните за хората и животните болести, лептоспироза и бяс. С, животното е обезопасено, макар и еднократно от към паразити. И Д, това животно ще защитава територията си от други улични кучета и котки, които живеят около покрайните на града и които ще дойдат на тази хранителна база, за да, ако тя бъде освободена. И именно за това те се връщат. Те няма смисъл да ги държат в волиери, което създава разходи, което създава глоболия, което създава организационен проблем. Кой да ги осиновява, как да ги осиновява, какво да ги правим. Защото животни, които са извлечени от хранителната база на конструкцията град, ще бъдат заместени по най-бързия начин от животните, които живеят в покрайните на града. И се връщаме на конференцията. Благодаря ви за отговора на нашата зрителка. Ще се разпадне ли Европейския съюз? Да, но ако се разпадне, къде отива България, в кой спектър на геополитиката?
По-скоро няма да се разпадне, а ще го разпаднат, защото неговите родители и създатели са решили, че този Евросъюз в тази конструкция вече не им е нужен, или още по-точно казано, след подписването на Трансатлантическото търговско съглашение към края на тази година и след подписването на още няколко... Мислите ли, че ще бъде подписано? Мисля, че натиска да бъдат подписани ще бъде огромен и зависи само от самите народи, а не от политическите върхушки, дали това ще стане. Ако това решение остане в територията на върхушки на по-голямата част от европейските страни, или ако остане, не дай си Боже, само в територията на брюкселски бюрократичен назначенчески апарат, със сигурност ще бъде подписано. Ако народите успеят да се досъбудят и съпротивляват на това нещо, може би няма да бъде подписано. Лошото е, че с трансатлантическото търговско съглашение няма да харчим твърде много време. Върви един още по-злокобен пакет от други нормативни актове, които са точно толкова секретни, дори за самите евробюрократи нямат право да изнесат, да ги фотографират, да ги копират и дори да ги обсъждат под заплаха от страшни клаузи. Вървят и други нормативни актове. Естествено, защото това касае всеки един от нас. Именно защото касае всеки един от нас, именно защото е в наш ущърб, именно защото е в наша вреда и именно защото е против обществения интерес, против държавния интерес и против личния интерес на всеки европейски гражданин. Тоест, официализира се нещо, което е наистина изключително вредно, лошо, с ранг на война. Крайната цел е този европейски континент да бъде капсулиран и да бъде доведен до състоянието единствено и само на пазар за на големите мултинационални компании, които фактически са американски, и да бъде забранен за операции от главните технологични конкуренти. Русия, Китай, Турция и Индия. И понеже видяхте, че казах и Турция, която в други ваши предавания подробно сме обяснявали защо е важен геополитически съюзник и военен в това число за Америка, Турция ще бъде компенсирана, още веднъж напомним, чрез и с България и част от Балканите. Това е страшната новина и именно за това разпадането на Евросъюза, то няма да е естествен природен процес, това е контролируем, управляем, планиран процес, точно след постигането на определени цели. Когато бъде постигнато нормативното подписване на заключителните документи, англосаксонците са хора на документа, хора на юридическата форма, хора на юридическата конструкция, тогава този Евросъюз ще бъде ненужна опаковка, ненужна конструкция и той ще бъде изпразнен от съдържание и ще бъде напълнен с това, което е нужно на тях. Тоест, за съжаление, както питате, какъв е избора на европейските народи, на европейските държави, доколкото са останали някакви държавоподобни конструкции, да. Избора, простичко казано, е Еврабия или Евразия. Еврабия е проект, който в момента всички виждаме пред очите ни, е управляем, инвестират се огромни пари, упражнява се огромен политически и друг бюрократически натиск, да могат да бъдат напомпани, натъпкани тези огромни маси от Като сложим и икономическите противоречия на страните от... Които се умножават, те не се задълбочават, те буквално се умножават в момента в режим на реално време. Което стана с нас 90-те години, т.е. деиндустриализацията и денационализацията и всичко останало, в момента трябва да стане за броени години с западноевропейските държави, т.е. те са осъдени на това, което спокойно го тренираха и го направиха с източноевропейските държави 10-12 години. Оттам нататък на тази конференция имаше интересни категоризации и класификации, някои разглеждаха от 3 до 5 сценария, както за България, така и за европейските държави, или степени на разпада на този процес. В този случай миграционният процес на къде отива? Проблема с мигрантите? Проблема с мигрантите е проблем за нас. Той е решение за англосаксите, които имат намерение да сменят демографията на тази Европа, за да управляват още по-лесно. Едно е да имаш работа с германци, които от хилядолетия са родени на своята земя и които са чели Шилер, те са синове на своите родители, на своите деди и си разглеждат Германия като хинтерланд, като родина, за която си струва да се сражаваш, да се бориш и да умираш. Друго е да си имаш работа с 40-80% черно-кафява сган, за което се опитаха да осъдят Магда Ташева, но фактически беше оправдана напълно, защото те наистина се държат като сган. Няма тук две мнения по въпроса. Отваряме тълковния речник на български език и то всичко си съответства. Другият въпрос е, когато в Германия имаш работа с всичките тези хора от демографския резервуар, за който говорихме, че наборява 450 милиона без Северна Африка. Северна Африка още толкова. Да, добър ден. Добър. Значи, аз искам да изразя едно малко по-различно мнение от господин Пасков за Европейския съюз. Значи, аз съм твърд и категоричен евроскептик.
и противник на Европейския съюз, но според мен той няма да се разпади, защото той се държи на, как да покажа, един радиоактивен скелет, наречен НАТО и американски бази, които са разположени на из цяла Западна и Източна Европа, но сега да поговорим, искам да кажа за Западна Европа, които няма да позволят разпада, а ще го държат, докато от този радиоактивен скелет не окапи месото на организма. Или иначе казано, германци, французи, испанци и всички останали. А другият ми въпрос е на конференцията, обсъждано ли е проблема с латинизацията на Европа, защото според мен това е по-големия проблем, отколкото ислямизацията. Защото исляма, той е брутален, той се вижда как е, нали, те колят, те режат глави, бесят, унищожават, докато латинизацията е този процес, който идва от Римската империя, който разгражда ценностите, нали, когато Одокър превзема Рим 476 година. Превзема Рим точно защото Римската империя отвътре е била разградена. Корупция, нали, corruption, разяждане от ядрото. И това го виждаме днес отново. Как може да се преустанови този процес, защото той не се ли преустанови ислямизацията? Няма да е такъв проблем, ако този процес се преустанови. И се върна към истинските християнски ценности. Много ви благодаря. Сега отговора на... Много ценен зрител. Господин Пасков, да. Първо, още веднъж настоявам, че конструкцията Евросъюз ще бъде... Няма да се саморазпадне и няма да се разпадне, а ще го разпаднат така, както искат неговите създатели, които го конструираха по начин, управляем и контролируем от тях, чрез еврокомисари и евробюрократи, и фактически чрез транснационалните, мултинационалните компании и Държавния департамент на САЩ, чрез своите специални служби. Да. Тоест, една конструкция, създадена и проектирана от тях, ще бъде трансформирана или разрушена тогава така, както те пожелаят, ако съпротивата на тези народи не им попречи. Тоест, радиоактивният скелет, хубаво сравнение, но ако си спомните, когато вие ме питахте преди зрителя да се обади, аз казах, че това съдържание ще бъде подменено или разрушено, тоест, фактически с други думи, казахме точно това, което каза зрителя. Що се отнася до латинизацията на Европа, като процес на саморазпад на покварено, преяло, самодоволно общество, което губи вече съпротивителните си сили към външните до вчерашни, грубо казано, федерати и комшии. И на днешен ден, когато Римската империя като процес, тя около 500 години се разпада. Това не е ден за два или година за две. Това няма да е главната причина. Защото тази латинизация на Европа, за която той говори, не е естествен процес, а той е управляем процес. Смяната на ценностна система, разчовечването, дехристианизацията и унищожаването на човека като хомо сапиенс и превръщането му в хомо еректус или хомо някакъв друг, какъвто го планират отвъд океана, е, отново казвам, управляем от тях процес. Тоест, фактически не латинизацията е основният проблем, но основната противоотрова на тази латинизация, нищо ново няма да кажа, е християнизация, но не институционална, а християнизация като дух, като ценностна система. Десетте Божи заповеди. Просто забравяме за тази дебела, трудна за четене и трудна за разбиране книга. Библията, хващаме поне тази една страничка с тези 10 Божи заповеди и ние сме вече на верния път. Това, ако се помни, това, ако се знае, това, ако се прочете, това е хубаво, че го казвате време, точно на Велики четвъртък, когато вече трябва наистина да си помислиме и не само за това, но днес е Велики четвъртък, утре е Велики петък, големи празници, е хубаво, че ги споменахте, е хубаво точно в днешния ден. Това е противоотровото, това е спасението, колкото и метафизично да звучи, като препоръка от геополитична. Но вие виждате как те се опитват да ни отнемат празниците, традициите, обичаите. Снимат кръстовите, изчегъртват ги в Швеция. Така ли? За да ни, да, има фотографии, има видеа в интернет, как за да ни обиждат мюсюлманите, изчегъртват кръстовите от самите храмове. Не е просто някъде кръст в полето на някоя сграда и други подобни. Имаше бунт на мюсулманите срещу коледната елха, също има видеоклипове. Той е пълно. Той аз мисля, че ги бяха махнали елхите, нещо стана там. Да. Т.е. принуждават, нашествениците принуждават местните хора да променят своите обичаи и вярвания заради нашествениците, които би трябвало да се държат. Има ли дума за това действие? Има, това е външно управление. Когато на една държава е забранено да бъде държава, когато на една
една полиция е забранено да бъде полиция, когато на една административно-съдебна система е забранено да бъде съд, прокуратура и да действа както е действала с десетилетия, тогава настъпва атомизация и не саморазпад, а именно управляем разпад на обществото като такова. Между другото, зрители попита, не е ли страшна, не е ли опасна ислямизацията. Продължавам да настоявам, че исляма такъв като салафи, уахаби, като рязането на глави и като този масов сатанизъм, който се практикува салафи, уахаби и исляма, това е само инструмент, геополитически военен инструмент на... Да не повтаряме стари предавания, края Пастов, на 1973 година. Как няма да вървим в тази посока, за която говорим? Вчера, примерно, имаше новини в пресата, че учениците в 8 клас няма да изучават Дядо Йоцо гледа, ами ще изучават Декамерон. Какво ще разбере един ученик в 8 клас от Декамерон на Бокачо? Честно казвам, мен ми е трудно да си представя. Аз в 8 клас... Нямаше да мога да прочета и 4 страници от Декамерон. Откровено казвам, нямаше първо да ми е интересно, второ нямаше да разбера за какво става дума. Дядо Йоцо гледа, това също е нормален процес. Нормален от гледна точка на колониалното управление на една държава, която трябва да забрави своето минало, да престане да спазва своите обичаи, която трябва да бъде изличена до блясък в желеобразно състояние, пластилинообразно състояние и да загуби своята стара същностна самоопределителна структура. Ще ви дам само за пример, че в Русия за 90-те години на вечно пияне Боря Елцин, когато американците дублираха буквално всички органи на властта, във всяко едно министерство, министър, агенция, да, държавна структура, имаше офицер от ЦРУ в качеството му на някакъв консултант, който управляваше всички процеси. Над 600 учебника по история на територията на Русия бяха написани, отпечатани на базата на американски грантове и представяха историята на света в светлина и по начин за русначитата, какъвто американците искаха да им внушат. И какво стана с тези учебници? Продължават да са действащи учебници, за съжаление. Същия, между другото, е бил процесът и в Япония. Не знам дали знаете, но в учебниците за япончетата на единия ред пише, че Съветския съюз обявил война на Япония, Втората световна война, и на следващия ред пише, Хирошима и Нагасаки бяха бомбардирани с ядрени бомби. Не пише, че САЩ ги е бомбардирал, не пише, че Съветския съюз ги е бомбардирал. Да. Тие две изречения са съседни. И на днешен ден 30% от японците свято вярват в това, че Хирошима и Нагасаки са бомбардирани от Съветския съюз във Втората световна война. Тоест, сменя се знанието и представата на хората буквално за десетилетия. Какво да говорим за средновековие, какво да говорим за древности, какво да говорим за стара българска култура, писменост, азбука, царства, крепости, валове, победи, войни. Това нещо трябва да бъде ликвидирано и ще се работи на ниво литература. Дядо Йоцо гледа. Помните преди месеци какъв бунт беше в обществото срещу това, че искаха да свалят още маса други класически, знакови, същностни за всяко едно българче произведение. И на ниво история. Сменяме литературата и историята, получаваме идеалните биороботи с квадратни очи и с стъклен поглед, каквито на нас ни трябват. Да, ама ето сега това си мислех, докато вие говорихте в навечерието, в великденските празници, си спомних за българските манастири, как столетия, 1300-400 години те са съхранили това, което трябва да го имаме като история и ние за някакви си 20-25 години го унищожаваме. Унищожението не е наше решение, унищожението не е... Добре, защо го приемаме, като не е наше решение? Не сме го приемали, за съжаление, когато на едно... Ама приемали са го българи? Те са се съгласявали с тези неща. Всеки един народ има една много малка, значи това е закон на биологията, във всяко едно стадо си има мърши, във всеки един народ си има една тънка прослойка от мерзавци, подлеци, лентяи, негодяи и всякакви други опорочени, криви, негодни хора, които обаче англосаксонската колониална система има гениална методика за подбор на кадрите и ги намира или ги създава в управляемите общества и ги овластява. Защото когато един негодник и некадърник стане политически лидер с жезъл в ръката или с власти милиони зад него, той знае на кого дължи тази власт и той ще се подчинява винаги, защото изваден от тази конструкция, от тази система, той е никой. Той за чистач няма да може да се цани никъде. Тоест, колониалната система на англосаксите в това отношение е брилянтна. Те имат така наречени системен подход. Знаете много добре, като отидете в западна компания, има requirements, т.е. изискване една страница, и ако те приемат на работа, да карат да подпишеш така наречения job description, т.е. длъжностна характеристика.
на задълженията ти. Там всичко е толкова подробно описано, че има пълен ценоразпис на правилните и неправилни трудови телодвижения на човека, който се наема на работа. И в такъв случай се получава, че организираната отвън посредственост и, как да го кажа, некадърност, дава по-добри резултати от индивидуалните гении, които имат фен-клуб в насипно състояние. Един читав българин, който, примерно, Минчо Христов, човек публичен нече от телевизия Евроком, в крайна кръщата, преди да бъде в Евроком, е бил и другаде, и той си е човек сам по себе си извън Евроком, който е морален, чист и добър човек, той няма около себе си тази група, която, например, беше създаден с политтехнологии на хората, които трябваше да спазват и провеждат американската политика. Примерно, имаха един резервен проект, който трябваше да замени ГЕРБ с Бареков. Генерал Уесли Кларк беше на учредително събрание на неговата формация БДЦ, след което там в Америка решиха по някакви причини, че не, Бойко ще ни свърши същата тази работа на колониална марионетка, по-ефтино, по-ефективно или по някакъв начин по-удобно за нас, и свалиха проекта на Бареков. След което генерал Уесли Кларк, заради лошия му избор, не знам дали знаете, не само е свален от длъжност, но му е отнет пропуска за влизане в Пентагона. Тоест масовият убиец от Босна и от Югославия, човека, който управляваше и който фактически може да се каже победи в тази операция, в момента няма пропуск от Пентагона. Той е нещо като пенсионер вече. Обаче не отговорихте на въпроса на нашата зрителка. Аз не съм го забравил. Кой? Ами въпросът за кандидатиране за кампания президентска. Хубав въпрос. Вчера го коментирахме, но днес смятам да го допълня. Много е важно да бъде разбрано, че един президент не представлява интерес и няма смисъл, ако бъде тази картонена конструкция, тази механична говореща глава, която имаме в момента и която не може да принесе едно оризово зрънце добро за народа, за държавата или дори за достоинството на нацията. Ако един президент има ясен план за действие, какъвто смятам, че аз имам, но който трябва да бъде синхронизиран и с други хора, защото още веднъж това е колективна работа, този план за действие трябва да има за цел не да се облича красиво, да се усмихваш красиво и да подписваш агремания и други там подобни технически подробности. Това е наистина изпразнена от функции, съдържание, длъжност, и в този смисъл това не е интересно. Интересно е, че един президент е главнокомандваш и този главнокомандваш може да се погрижи за армията. Да, главнокомандваш в условия на война, но ние живеем в условия на война, макар тя да не е обявена. Един президент има нормален, свободен достъп до медиите. Този президент може да организира обяснения, обращения към нацията, на които да обясни какво е истинно положение, за да може този народ, както стана в Русия, да застане след 2012 година зад Путин. Владимир Путин е един много важен за мен е пример, как един човек, който беше изваден от неизвестността и одобрен от олигархата и беше одобрен от американците за първия му мандат, направи една, как да го кажа, извървя един път, при който накрая има вече един съвършено друг човек, който беше подробно и убедително описан в филма «Президент», който беше на руски, после излезна с български субтитри. Тоест, ако един президент застане начело на нацията, изпълни със задържание функцията водач на народа си и борец за народа си, за доброто, за благото на народа си, подобно на един Орбан, подобно на един Путин, подобно на един Фицо, който е в момента на една не по-голяма от нас държава. Словакия с какво е по-голяма? 5,4 милиона население, също има 450 хиляди цигани, също са натовска, също са европейска държава, също би трябвало да са под същия смачкан колониален похлупак. Не, хората казват Вишеградска четворка, ние няма да приемаме никакви лъжебежанци, ние ще си пазим религията, ние ще си пазим границата, Европейския съюз много добре, но ние ще си пазим нашия интерес. И когато нашия интерес е противоположен на този на Европейския съюз, печели нашия интерес. Когато имаме такъв президент начело, тогава нещата стават други. Добър ден! Ало, добър ден! Слушам ви. Почитание към господин Пасков. Един въпрос от хуманната медицина. Може ли един човек да скъса една снимка и на другия ден да се да загине от инфаркт? Какво? Да скъса една снимка и да след това да загине от инфаркт. Не съм хуманен лекар и това според мен е даже не от хуманната медицина, това е по-скоро от метафизиката. Така, не, че... Той има предвид, може би тук имаше подобен инцидент с Павел Чернев, той беше скъсал една снимка на, Павката, на Ердоган, може би за това да. Това е съвсем друг случай. Mm-hmm. Не, Павката, за съжаление, беше чисто медицински случай, който не виждам смисъл да коментирам. Знам подробностите и от медицинска гледна точка тайни няма. Не е до снимката на Ердоган. Сега, господин
Пасков, ние навлизаме в така празниците, великденски, сега днес е Велики четвъртък, утре е Велики петък, днес така започва и предателството, утре е разпъването, възкръсването. Трябва, може би, в тези дни, както вие казахте, да седнем и да отворим тази трудна за четене и разбиране книга, наречена Библия. Там са казани много неща и тази книга наистина е справочник, тя не е роман. И отново настоявам, че на който му е трудно да чете Библия, защото днешните поколения буквално са научени да не четат книги, да четат най-добрия случай списания или листовки, да вземат поне тези 10 Божи заповеди и да ги прочитат толкова пъти тази половин страничка, колкото им е нужно, за да могат да разберат поне половината от тях и да се замислят защо тези Божи заповеди са написани по този начин. Защо има списък на смъртните грехове? Ще ви окажа на съвсем човешко битово ниво, че смъртните грехове са една велика мъдрост, която има не само метафизичен духовен характер, тя има буквално физичен практичен характер. Например, ако смъртният грех чревоугодничество ти преедеш, ти наистина умираш, защото от това се умира. Затова той е писан там като смъртен грех, защото спазването и изпълнението на този грех действително води до смърт физическа, не само духовна. Ако ти се занимаваш с прелюбодеяние, ти създаваш енергийни конфликти с ревнуващата с другата страна, което действително още от древни времена води до смърт. Да. Наранение там съпруг или съпруга на... Вие ги знаете, любовните триъгълници, нищо сложно няма. Стигат наистина това със силно чувства до смърт. Всички смъртни грехове са написани там не само в духовния смисъл на думата, но и в практичния. Тоест, Библията е нещо като устава в армията. Устава е написан с кръвта и смъртта на огромно количество войници, за да спести смъртта и кръвта на други десетки, стотици, хиляди войници, които днес служат. Той не е написан просто като измислицата на някой, който иска да стане популярен чрез устава или чрез Библията. Това са неща, които имат значение за оцеляването ни като човешки род. Не случайно е написано и Господ създаде човека по свой образ и подобие, което означава, че човек е не само този, който биологически принадлежи към вида Homo sapiens или Homo erectus, а който е богоподобен. А богоподобен е този, който разбира, че разликата между грях и грешка и когато сгреши, разбира, че е сгрешил, а не го нарича нормално, не го нарича правилно, не го нарича аз имам правото да правя всичко, защото либералната идеология ми дава право да бъда свободен в всяко едно безобразие или престъпление, което аз искам да извърша. Точно за това разчовечване, точно за разрухата на тази конструкция на човешкото и богоподобното в човека, имаме, т.е. точно с това се сблъскваме днес и точно това се опитва институционално да навлезе в правото, в детското правосъдие, в образованието на децата, по-скоро дезобразованието и покваряването на децата ни, чрез учебниците по литература, за която коментирахме, чрез учебниците по история, за която мисля, че пак сме коментирали, но ако трябва и пак ще коментираме. Тоест, това са неща, които определят човешкия вид като такъв и човека като имащ правото да носи самоназванието човек. Не спазваш ли тези 10 Божи заповеди, не знаеш ли значението на тези смъртните поне грехове, не говорим за митарствата, за другите неща, които са по-леки прегрешени, човек не може да има ясна координатна система. Той е без кораб, без навигационни уреди в океана. Той може да тръгне навсякъде, но няма да пристигне никъде. Много ви благодаря, господин Пасков, на вас и на вашето семейство весели празници. Благодаря ви от сърце. Заговорихме за Библията, за светлите дни. Следващите минути ще припомним на нашите зрители какво представлява Велики четвъртък и защо е Велики четвъртък. А след рекламите и новините в 18 с благословението на негово високо преосвещенство Пловдивския митрополит Николай и колегите от православната телевизия в Пловдив ще излъчим богослужението, което се извършва в днешния ден. Точно докато върви това богослужение, ще предложа на нашите зрители да разтворят и вечната книга Библия. Thank you.
Thank you.